Държавният глава Румен Радев връчи третия мандат за съставане на правителство на парламентарната група на Има такъв народ. Те я върнаха веднага. Връчваме този мандат с две ясни опции. Тук е записано, че ако вие желаете да продължите мандата, трябва да се върнете до седмица с кандидат за министър-председател или имате втората опция да дадете вашето решение да го върнете още сега. Така че моментът е ваш. Заповядайте. Благодаря, господин президент, госпожо вице-президент. Благодарим за доверието. Напълно разбираме трудната ситуация, в която ви поставиха с тези абсолютно ненужни промени в Конституцията. Промени, против които Има такъв народ гласува. За съжаление, в това Народно събрание нашите гласове бяха твърде малко, за да можем да спрем това нещо. Мнозинството, което прие тези промени и по-специално правителството, което управляваше през тези 9 месеца, ние отдавна сме определили като вредно, затова се радваме, че тази 9-месечна агония приключва. Благодарим отново за доверието, но ние през всичките тези 9 месеца декларирахме, че за нас това управление е порочно и трябва да се отива на избори. Там да решава суверенът. Някои определят изборите като чухме като хаос, като ненужни. Вчера чухме, че изборите, за съжаление, щял да решава народът. Ние не мислим така, мислим, че изборите са най-висшата форма на демокрация. Така че, господин президент, госпожо вице-президент, ще задържим тази папка само още няколко секунди. Тук не стрепнете много. Преди да ви я върнем празна с неизпълнен мандат, защото това е най-правилното за България. Пожелаваме ви сила и мъдрост и от тук нататък нека да решават хората. Благодаря. Бомбена заплаха в Софийския университет Свети Климент Охридски. Сигналът е подаден малко след 8 часа тази сутрин на електронната поща на Висшето училище. На място веднага са изпратени полицаи, които са започнали работа по процедура. По-късно сигнал за бомба е получен и в съдебната палата. Извършва се проверка на място. Основният обвиняем за убийството в Цалапица Рангел Бизюрев може да обжалва мярката си, с която беше задържан в ареста. Делото е насрочено за днес, преди обяд в апелативния съд в Пловдив, но Бизюрев се отказал от правото си и сам е предпочел да остане зад решетките. Това съобщи новия му адвокат пред Нова. Срещу него е повдигнато обвинение за умишлено убийство по особено жесток начин, за което е предвиден доживотен затвор. Снощи стана ясно, че е починал бащата на убития Димитър, Недялко Малинов, който участваше в протестите за справедливост. И така, твой ден продължава, уважаеми зрители, след новините, заедно с професор Пламен Киров, бивш конституционен съдия, преподавател по конституционно право. Здравейте, професоре! Здравейте! Не ви виждам, но да, вече ви виждам, да съм спокойна. Чувам ви добре, надявам се връзката ни да издържи до финала на нашия разговор. Първи ми въпрос е следния. Има ли наистина опасност от конституционна криза? Разбира се, в контекста на това ограничение след шестата поправка в Конституцията, ограничение към президента Радев да избира измежду конкретни лица, на които да избере един от тях и да предложи да стане министър-председател в служебен кабинет. Сега има различни мнения. Чувам някои бодряшки изказвания на мои колеги, че не може да се стигне до конституционна криза, защото крайна сметка, дори да не се назначи служебно правителство, има правителство в оставка, което ще продължи да действа и ще проведе изборите. Само, че тези колеги не са си направили труда да прочетат алинея 7 на член 99, където изрично е записано, че основна задача на служебното правителство е да организира честни и свободни избори. Не на кое да е правителство, а на служебното правителство да организира честни и свободни избори. Тоест правителство в оставка в този случай не може да организира избори. Така че, ако няма правителство, назначено от президента като служебно правителство, правителството в оставка, да, то би трябвало да продължи да действа,
но то не може да организира избори. Всъщност текстът не е много коректен на линия 7. Защо? Ами всъщност то правителството не би следвало да организира избори, защото изборите се организират от политически независим орган, какъвто е Централната избирателна комисия. И така излиза, че след като служебното правителство ще организира изборите, ЦИК е излишна. Да. Това е хипотезата, при която би могло да се стигне до конституционна криза. Тоест, това е хипотезата, при която не се назначи служебно правителство от президента на република. Сега, имаме следните факти към този час 11.25. Първо, вчера оставка подаде заместник омбудсмана, госпожа Маркова, която е една от лицата посочена в рамките на тази поправка на Конституцията. Тя обаче подаде оставка. Няма да влизаме в детайлите за мотивите и чисто политическия прочит на това нейно волеизявление. Имаме обаче новина и от Борисов, който преди минути в кулуарите на парламента каза всичко възможно, ще впусна в действие мощта на партията и така нататък. Росен Желязков да откаже, ако му бъде предложено да стане министър-председател в служебен кабинет, защото ГЕРБ ще бъде обвинена, че управлява до провеждане на изборите и на практиката един вид ще организират изборите и стигаме до другата тема. Честни ли са, прозрачни ли са и така нататък. И ако продължим натам и стигнем до хипотезата, че всички тези посочени лица направят своето волеизявление отрицателно, т.е. откажат на президента да станат министър-председател в служебен кабинет, какво правим? Има ли отговор? Няма отговор. Това казах преди малко. Това ще бъде блокиране на възможността да се формира служебен кабинет и ние влизаме в конституционна криза. Случая ми се струва, че няма да се стигне до там. Когато приемаха измененията в Конституцията и посочиха на първо място председателя, и то действащ председател на Народното събрание, за евентуален министър-председател на служебно правителство, това е, може би, най-несполучливото решение. Вие как си представяте една ярка политическа фигура? Защото за председател на Народното събрание не се избира някой непознат за първи път избран в легислатура на Народното събрание политик. Това е ярка политическа фигура. Обикновено тя е от най-голямата по численост парламентарна група и забележете, при предсрочни избори най-вероятно това лице ще води листа на политическа партия. Е как си представяте, че той ще бъде... Да. Връзката ни за... Защото не е забранено това нещо. Как ще участва в изборите за кандидат, за политически пост? И друго нещо. Ако влезем обаче в тази хипотеза, какво е излизането? Има ли изход? Има ли някаква вратичка, някакво друго тълкуване на Конституция, закони, през които можем да решим ситуацията? Или все още няма такова познато решение? Ами, има познато решение, то може би е в ръцете на Конституционния съд. Нека да изчакаме да видим какво ще реши Конституционния съд, тъй като въпросният текст е атакуван. И по-нататък вече решението е с ново изменение на Конституцията и този текст или да отпадне, или да бъде редактиран по такъв начин, че да може да бъде приложен с успешен край. Тъй като при съществуващата редакция е възможен и неуспешен край. Струва ми се обаче, че ще има служебен министър-председател назначен и той ще бъде жена. А, така. И той ще бъде жена. Къде гледате? Чакайте сега да отворя списъка с предложенията, измежду които може да избира президентът. Къде виждате възможността наистина? Разбира се, говорим условно. Заместник-председател на Сметната палата. Горица Гранчарова-Кожарева. Смятате, че е възможно да се съгласи и да поеме това място като пост? Ами, съвсем случайно сутринта си поиграх с една стъклена сфера и това излезе като образ. Добре. Всички се превърнахме в гадатели в един момент, но приемам това, което казвате, като чувство за хумор и едно намигване. Вероятно, може и да имате някаква допълнителна информация. Разбира се, всички работим с източници, но любопитна прогноза направихте. Ще проследим дали наистина тази прогноза ще се случи. Всъщност, това е единствената жена с оглед на това, че Диана Ковач
че омбудсманът ще встъпи в длъжност като съдия в Европейския съд по правата на човека на 17 април, ако не се лъжа. А госпожа Маркова, заместника на омбудсмана, подаде оставка вчера. Други дами няма. Само Горица Гранчарова-Кожарева е наистина като заместник председател на Сметната палата. Та ще видим. Още нещо да ви попитам. Ако обаче, връщам ви пак на онази хипотеза, в която и Горица Гранчарова-Кожарева не се съгласи. И стигаме до момента, в който трябва да излезем от ситуацията с нова промяна в Конституцията. През този период от време какво действа? Редовният парламент си действа с правителството в оставка ли на Денков? Очевидно е, че докато бъде избран ново народно събрание и на свой ред то започне да формира ново правителство, очевидно е, че ще действа правителството в оставка. Да. Интересно е да проследим наистина какво ще се случи. Сега, ако трябва да заключиме, да, макар към финала сме. Както се казва, когато каруцата се обърне, пътища много. Въпреки, че всички колеги, които са изкушени в сферата на конституционното право и не само в тази сфера, предупреждаваха, когато се извършваха конституционните промени, че така не се правят промени в Конституцията. На нас ни беше обяснявано, че има политическо решение и че тъй иначе парламентарните групи на ГЕРБ, СДС и на ДПС ще подкрепят предложенията на ППДБ. И това и стана. Ето го резултат. Очевидно е, че някои хора просто трябва да престанат да експериментират с Конституцията, защото се получават така лоши решения в крайна сметка. Благодаря ви, професоре, за анализа, за прогнозите и за това, че отделихте от времето си, макар и от разстояние, да се включите в нашия ефир. Наистина ще видим и днес как ще преминат срещите на президента Румен Радев с възможните министър-председатели в служебен кабинет. Той самия при връчването на третия мандат оповести, че след обед започва интензивни срещи с тези хора, за да се ориентира в нагласите им да вземат една такава позиция. Така че тепърва предстои да си говорим с вас. Благодаря ви още веднъж, професор Пламен Киров, в ефира на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и след малко очаквам мои колеги, политически наблюдатели тук в студиото, с които ще продължим да коментираме актуалните събития от политиката у нас.